И здравейте хора! Днес, както виждате, игра Clash Royale. Това не съм аз в истинския ми акаунт. В истинския ми акаунт съм 10-та арена. Но това е привейт сервер, нали? Днес ще направя геймплей с Nightwitch, батове, хил, спел и бандита. Някои от вас може да го имат. Това, както казах, нали, е привейт сервер. Да отворим един супер Magical. Не знам, че няма да ми отползваме, както да е. Да, супер. Така, нямам клан, сега чакаме за... Аз пък чакаме. Направо сега влизам в играта, има и Archer Queen в това привейт сервер и Wizard Tower. Ще сложа Fireball на място на Wizard и да почваме. Чакам. Сериозно ли? Супер близко съм до рутера. Заради. Така, тук се играе срещу треньори. Знаете, че веднага ми е в ръката. Тук мага с 20 елексир, което изобщо не ме кефи. Предпочитам да си 10. Така той пуска бандитка, аз пускам Nightwitch и Archer Queen. Както виждате, Archer Queen пуска Rage. Ето го Wizard Tower. Тук ще пусна Fireball. И аз не знам що. Nightwitch ще пусна. Тук стана кралско меле. Един хил. Мисля, че това не ни беше от полза. Както виждате, Nightwitch не стреля, а буде с това брадвали и аз не знам с какво е това. И упси, чакай да не спра клипа, ще дигна тук му обизен. Както виждате, дава ни един такъв чест и един легендар чест, ама този чест като го отворя, гледайте какво става. Нищо яко, за жалост. Добре, да отворим легендар честа. Archer Queen, окей. Специалната оферта е Nightwitch и бандит. Това няма как да го направят 100 Nightwitch и 100 бандита за 100 джема общо. Ще направя още една игра. Така да направя. Така. Нещо друго да сложа на място на Fireball. Не знам, Дълъг. Дълъга ми е една от любимите карти на мене. Така, нека да направим още една игра. Пускам Nightwitch. Треньора е със същия дек, който и аз съм. Прилипчата бият много яко. Ударят си главите в колата. Well done. Ама... Да, даже... Archer Queen не съм забелязал на колко хелт. Ама... Дълъга взима половината и кръв, тъй че не е кой знае колко много. Пускам дълъг и... Дълъга нищо не направи. Добре, толкова много лачарки как се спират, бе. Добре, тази игра загубих. Освен ако дълъга не ми зареди, да. Не, загубих. Ама странното е, че тук и да загуба,
ми дава чест. Ето. Пак ще го отворя. Дете тъптия. Поне според мен в момента това е много тъпо, защото не ми показва картите. Да, стига е. Това не е честно. Стига е. Така хора, ще спра клипа за малко на пауза и ще се върна. И така хора, за жалост сървър е пълен, не мога да влезна наново. И сега супер много се изнервих. Не мога да влезна наново. И надявам се клипа да ви е харесал. Направих геймплей с Nightwitch. Хила май даже не го използвах. Но то те след 7 дена ще го пуснат. Даже след 3 дена има турнамент. Така хора, надявам се клипа да ви е харесал. И до скоро. Обърках копчето.